Ерик Точански след Даро Радник 0-0. Твой дебют с Бероска Панелка. Първо как видя мача, твоите впечатления от днешния бой? За първи мач има какво да желаше много. Ние сме на 20 дена подготовка там. Предполагам още една-две седмици, че сме много по-добре физически и имахме няколко момчета, които са контузени и няма текста, така че до една-две седмици мисля, че сме по-добре състояние. Започнахте много силно, първите 20 минути създавахте положение, след това поизморихте ли се? Има какво да желаш, много не съм доволен. Много. Защото трябваше този отбор да им караме 2-3 гола. Преодолен си петите си. Моля? Преодолен си петите. Да, разбира се. Отиваме там, трябва да ги бием. Бяха и тяха много затворни и това малко ни затрудни. И все пак по време на подготовка малко сме тежки. Предполагам, нали, пак да казвам, до една-две седмици, че сме много по-физически. Благодаря.